Здравейте хора, здравейте и добре дошли. Аз съм Дидо и е време за нов епизод на Brawl Stars. Днеска се случиха няколко много яки неща. Първото е, че станах с 20 000 купи. Второто е, че станах 30 левел и ще играя с новия герой и ще отваряме кутии да го апгрейднем с Аш. И третото нещо е, това по което сте разбрали най-вероятно в заглавието на това видео, че Supercell ми изпратиха подарък. Тая кутия дойде от Германия, честно ви кажа, от Германия. И не знам какво е вътре, знам, че е някаква статуетка май, но не съм сигурен каква е тая статуетка. Ще имаме анбоксинг в играта, анбоксинг в реалния живот. И да, ако искате от тук да ви се падне на вас нещо яко, както ще ви се падне на мене, като отваряте вашите кутии, струшете лайк бутона, споделете видеото с приятел, а сега ще направя това така на цял екран. И ще направя това така, бум. И ще отворим тази кутия заедно, за да видим какво ще се падне в нея. Стискайте палци за нещо яко, аз днес нямам какво вътре. Така че да отваряме кутията. Да отваряме, започваме с този анбоксинг. После другите анбоксинги. Отключваме тази кутия. Дано да е нещо готино. Знам, че само че е от Supercell. Не знам дали е за Brawl Stars, не знам дали е за някои другите им игри. Охо! Кутия в кутията от Supercell. Ох, това ти живе! Ха! Кво си ти бе, братко мой? Baby Dragon! Това от Clash Royale, бе, брат! Supercell! Благодаря много! О, щях се порежа! Благодаря много! Отваряме! Трябва да видим какво има вътре! Тази кутийка! Това е някаква статуетка! 100% е някаква статуетка! Тука има... Ето, пише Supercell! Виждате ли го? Supercell пише! Стикер! Това означава, че е едно по рода си! Чаяте да го такова! Не едно по рода си ми... Как да го кажа? От тях идва директно, като подарък. Много се радвам. Благодаря, Supercell. Имам само около 300 епизода на игрите ви. Благодаря. Само около 300 епизода на игрите. Оп, подзади може една лепенка, която трябва да скъсаме. Хоп. Така, отварям. От коя страна се отваря? От надолу се отваря. Има още лепенки. Колко лепенки има в този свят? Още една лепенка има. И тук има още една лепенка. Нямат край тези лепенки. Защо ми свърши музиката? Чакайте, трябва да има музика на играта тук. А така, нека се чува. И отваряме, драги дами и господа. Още една лепенка има, стига бе, брат. Всяка една страна имаш по 4 лепенки. Ха! Това е дракона, бейби дракона, бе. Е, ето едно готино е. Бейби дракон, това отгоре се отлепя. Ама защо е в такава кутия? А, да не се щупи. Аха, трябва да го скрил на това, за да го изваря от тука. Това ще се го оставя в новия апартамент, имаме ни специални места, където да ги държат тези неща. Добре, това е. Имаме статуетка Baby Dragon, която се отваря вътре, но съм щастлив. Сега сигурно ще питате дедака, защото кога ще играеш? Кога ще играеш? Аз не знаеш, че ми трябват болчета, бе, брат. Unscrew to remove figure from the base. Това са го направили да не може да се чупи кутията при транспортацията. Това се вари от тука, но в момента нямам отвертка. Така че ще ви го покажа в следващото видео. Вижте колко е яко. Много е готино, кеф има. Anyway, да продължаваме към епизода с Brawl Stars, с отваряния. Слушайте лайк бутона, ако сте се изкефили на това подаръче от Supercell. Аз сигурно се изкефих. Първо, трябва да взема героя новия. Няма как. Трябва да вземем новия герой. Задължително. Така веднага влезе в кутията. Просто за секунда влезе в кутията. Трябва да направя така бунк. Веднага се намести в кутията. Добре, вземем Аш. Чудесно. 8 от 8 Chromatic Brawler имам вече. Найс. Почваме да отваряме кутиите. Я да видим един мегабокс колко дава. Дава 200. Добре, не си струва начин да разменям. Не си струва да разменям такива за боксове. Окей, вземем всички такива. После ще отваряме. Защо искам да ги взема първо? За да мога да апгрейднам, да имам шанс да ми дава... неговите супер пауъри и подобни неща. 400. Всичките ще ги сложа вътре. Ко мисли този? Ко мислиш, бе, брат? Мечете ми, вие какво мисли за този новия герой? Ние сега ще го пробваме. Сега да го апгрейднем малко, да видим кой лео ще стане. Сега ще играем с него няколко игри. Скоро идва гигантски апдейт на Brawl Stars. Където... Оп, станахме село. Мой има вече гаджет да се пада супер. Където ще... Тук какво имам? Биг бокс и мега бокс. Тук ще ги отворим. 20 000 купи най-накрая, колко много време ми отне. По последно време не играем много за това. Така... О, имаме тук още кутии. 2 мега бокса имаме. Ще ги отворим и тях. Така, имам ли още някъде такива? Опа, брезисках. Има ли още някъде такива за пауъръпване?
Има ли за power up-ване, драги дами и господа? Имам за 50 още. Друг за power up? Няма. Добре, почваме да отваряме. Първо ще отворим малките кутии, защото по-големите кутии имам чувство, че по-голям шанс да отворя нещо ново. Добре, 340 като съберем, ще го апгрейднем. Добре, трябва да взема всичките пари. Окей. Ай, гаджет ми се падна, дори не видях! Абе, чакайте, защо съм така, е? Чакайте, дори не видях, че имам гаджет, е. Е така, да виждате. Гаджет! Stu, next super can bash through obstacles making debris fly forward. Each piece of debris... чупим стени и правим damage. Много добре. Готино. Чупим стени и правим damage. Това е супер. Така, да апгрейдаме още един път. Така. И сега ми трябват само... известен брой още. Колко ми трябват? 550. Дали ще ги събера? Не мога да не ги събера, толкова мегабоксове имам. Ай, пинчета. Пинче! Така. 77 ще ги съберем, бе. Мегабоксовите накрая. Първо малки боксове, 10. Аз малък бокс ми западна един гаджет днес, така че съм много щастлив. Тебе ще взема. Биг бокс. На половината сме събрали вече за апгрейда на този герой. Нямам търпение да го пробвам просто. И как се зарадвах, като е тая кутия получих? Ще получите имейл от... ще получите почта от Supercell. Викам, бре, ти да видиш. Ти да видиш. 344. Ай, coin doubler, nice. Това е супер. Big box. 300... още 150 само. 151. По-малко от 150, 120 и нещо си остават. По-малко от 100 вече. Парите я взема. И с те... а, има някакво биг бокс още, успея да ги събера. Събрахме го. От тук нататък стискаме палци, да ми се падне стар пауър или гаджет. Надявам се, няма да ги гледаме, ако се падне, падне. А за кой друг герой нямам също? За бъс, за бъс. Всички герои имат по един стар пауър вече, бъс няма. Бъс трябва да му взема стар пауър, ако видя от магазина. Аз купих доста стар пауър през дните, които не съм снимал. Тук като имах 9000 поинти в предния епизод, но... Yes! Нов гаджет за Пам! Какъв е този гаджет за Пам? Each hit from Pam, next attack, съм имал 25% максимум амо. Ехе, Пам реклинът 25% амо for herself. Това е много силен гаджет. Харесваме. Пари. Пари. Има ли пари още? Кутийки! Отваряме наред кутиите вече, се надяваме за нещо хубаво. Ако са падни, падни, ако не е късмет, какво направим? Аре, стар пауър! Стар пауър от тука! Има! Две нови неща има, драги дами и господа. На вашите екрани, какъв... какво ще отворим? Стар пауър! За Джаки! When receiving damage, Джаки returns the favor by converting 3% of the damage into a groundbreaking counter-attack. Още нещо ново имаме, какво имаме? Още един стар пауър! За крал! Крол! Крол deals 152 damage от his attack and super to target с 50... ооо, това е много яко. С по-малко живот правиш повече damage, харесва ми. Всичко ли отворих тука? Леле, още един мегабокс. Леле, колко много неща ми се паднаха. Още нещо ново! Гаджет! Гаджет за Аш! Through the Furious, Ash has to collect himself a full rage meter record 2500 health when gadget is popped. Less rage, less recovery. Това дет му са пълни и като го натиснем се хилваме. Добре. Окей. Окей, окей, окей. Жалко, че нямаме обаче... имаме още три кутии. Имаме още три кутии да отваряме. Нямаме стар пауъра, може се радвам, ако ми се падне негове стар пауъра. Три мегабокс още, първи мегабокс, нищо, пари. Втори мегабокс. Две нови неща пак. Въй, много ми върви днеска. Това е заради кутията от Supercell. Гаджет за Леонката. Леонката creates a stealth area for his team to hide. Това е много яко. И още един гаджет. За бъс също няма гаджет, супер. Instantly fills the super meter, but the next torpedo throw doesn't stun the opponent. Супер е, окей. Okay. Последен, Сандакунс. Има нещо ново пак! Star Power! За Байрон! Байрон супер will also cause opponents to receive 75 less healing from Source for 9 секунди. Искам да ви кажа, че това може би е най-късметлийското му видео от последните 10 епизода, където отварям и нямам шанс за героя, защото ги имам всичките. Напишете ми колко стар пауъра, колко гаджета ми се паднаха в този епизод, защото просто аз не мога да ги изброя. И сега почваме всички модове да ги пробваме с този герой, набърже, да видим какво мислим за него. Да видим какво мислим за него, ще преместим... не, от тази, ще се оставя този път лицето. Така, стреляме така напред с дилей, имаме рейдж медър отдолу, може да изпиваме рейджа.
Малко бавно удря. Да, много малко демидж прави той. Но имам 6700 живот. 6700 живот. Хилнах се за 800. Бе, много малко демидж прави моя. 2000 живот, добре. Разбрах как работи това нещо вече. Умирай бе, брат. Той герой е малко странен. Той е танк фактически. Той е стабилен танк, аз забравях какво прави ултимата. А, пускам и бомби ултимата, точно така. Ултимата е нинджи, е такия. Атака! Бен! Дубле кил. Направихме дубле кил. С бомбите. Стабилно, 3 съм убил, 13 съм дигнал. Аз когато променят, между другото, пишете ми в коментарите, искате ли отново да стримам от време на време тая игра? Не знам кога де, но от време... А, тук има нещо ново. Инбокс? Клейм? Някакъв пин? Гел? А, забравя съм го да го взема от бърния бро пас. Добре, следващото нещо, което искам да тестам е... Dual Showdown. А, кажете ми дали искате да направя следното нещо и то е да... Примерно, когато дойде новия... новите Clan Wars и подобни неща, да почнем да стримаме отново играта. Тук там е, първо на един час на ден, малко да минавам и мисли на стрим. Ако има интерес да се гледа, ще завърна стримчета на Brawl Stars. Между другото е така да си има. Те ще ги взема аз момчета. Но макев, че удрям всички. Добре. С сапорт той герой е много силен. Бомбите идват. И за тебе идват. Всички, бе, направо ги размазвам с този герой, бе. Къде са последните маняци? Да ги намерим. Рейджа ми пада. Искам да се прочета точно как ме работи рейджа. И той рейдж метър вляво, какво означаваше? Означава... Май ми даваше демидж ли беше? Какво беше? Даваше нещо, ама... Трябваше да го прочета, може би. Защото не знам как дори ми работи героя, но знам, че ги смазвам. Оп, ето ги. Идвам, бе, брат, айде. Стреляй! Бунк! Стреляй! На дулс е много добър. Особено с добър играч, като играете. Така. Да видя точно каква му работи демиджа. Това. Офенс. Аш, Angry Smash down his broom. Get out of the way. Така. Супер. Да, ама защо нищо не пише за... за рейджа, бе? Много странно. Аз ще clean up the красив boss. The Fury makes him faster and more dangerous, but eventually he comes down. Аха, по-бърз съм и повече демидж правя. Окей, време е да пробваме джем граб. Време е да пробваме джем граб, хубави хора, с Аш. Нашия пепелник. Те ще му викам Аш 3. Защото е такъв метален и е, се казва пепел. Значи е пепелник. Пепелник или пепелник. Как го казвате вие в коментарите? Пепелник или пепелник? Да, вой правят двоен демидж буквално, бе. Буквално правят двоен демидж. Кът съм ядосан. Да, добре, разбрах. Значи героя не е толкова лош. Какво правим? Какво правим тук, манец? Атака! Само 420 демидж ли е? Сигурно и това зависи от колко съм ядосан. Адам? Не. Това с хапчето е много яко също. С хилването. Малко бавно му зарежда атаката. Ма той е танк все пак. Все пак е танк. Още едно джемче не трябва. Майко, бочета да ги разцепят направо. Индиректно от бочета. Супер. Супер, супер. Гаджета е много готин. Кеф има и гаджета. Аз ще готин като цяло. Не е никак лош. Ай, се връщаме наобратно. Спечелихме поредната игра. На Джем Старс е добър. О, даже минах квест. Така, следващото нещо, което ще го пробваме е... Броубол, да видим как ще се справи на Броубол. Как ще се справи и Аш на Броубол. Той, що се казва Аш също. А, не, Асада.
Те са малко досадни. Сега като се ядосна ще видете, оп. Това не е убиване. Добре. Не, нагоре. Давай нагоре, отивай нагоре, вкарай гол. А така, те хората не се знаят, не знаят какво стана. Вкарай гол. Вкарай гол, брат. Няма, не успя да вкара гол. Не успя да вкара гол, манячето. О, ядосах се. Колко много демидж прави като се ядосам. Подай! Лоша работа. Те, дали като гърмят? Ама не бе, защо не отиди пиша, брат? Защо трябваше да фърляш? Да стреляш? Не, трябва да спечелям тук. Няма какво се обърка просто. Е, това е гол. Е, така се вкарват голове. Малко ги погаврих, за което се съжалявам. Извинявайте, момчета, че ме погаврих малко. Още един гол за нас. Гол! Тук нямаше смисъл да ги гавря, няма за къде ги бавим. Добре, и на този мод е добър. Какво може да го пробваме? Може да го пробваме на хайст и на нокаут. Това е. Хайст и нокаут. Ще пробваме да видим на хайст как е. И да видим дали ще оставим време за нокаута. За нокаут сигурно ще е доста слабичък, но... Аре, пепелник. Като му удрят, аз като ги удрям, ми се дига рейджа. Така че наказвам и всичко. Няма проблем, брат. Що не стреляш, бе? Афака ли се? Тоест пак да ме беше оцелил поне. Окей, как правят двойен демидж? Искам да видя сега тези ще ме правят двойен демидж. Не, по 420 правят само. Защо мен като му удраха по-рано днес като играх, що играме правиш по 750? Може би супера му. Може би супера прави да има повече демидж тези мини. Сега ще видим като свършим игрите. Дали работи така. Различен е този герой. Малко по-сложен от останалите. Но това не го прави лош. Хубав танк е според мен. Според мен е доста силен танк. Има много живот също така, което го прави много силен. Добре, 3000 живот и печелим. Нашия дай на майк не знае какво прави, но аз стоям просто да спечеля играта. Няма какво се обърка. Няма какво се обърка, ядосан съм на максимум, това са 3 удара. Даже 2. Ще направим и нокаут лигата последно, да видим там как ще се справи. Това ще за днескашното видео с мега анбоксингите. Днеска беше истинския мега анбоксинг в канала ми. Не знам бе супер пауъра му какво правим. When hitting opponent with his attack charge full, Ash gets even more angry. His rage goes up by 100%. Охо, това още по-да съм ядосан. Много добре. Окей. Okay. Играеме нокаут лиг. Това е финала. И завършваме днескашното видео на Brawl Stars. С мега анбоксинга на това сладко драко, че аз не знам дали ще говоря от тая такова, дали ще видим. Сега според вас да го изваля ли от кутията? Добре. Номер е да си мисля, че са ме убили, пък да не са ме убили. Добре, това умря. Защото са хилнах, разбирате ли? Хилнах се са. 3-1 е маняк! Предай се! Предай се, казах! Най-а си изхабя ултимата даже! Ще го изхабя втория рунд! Директно ще им метна бомби на главата, айде! Да мога да ми се ядоса геройчето. Ядосано геройче, айде на те, чек. Айде! Добре, за този мод е силен, не мога да го кажа. Това ще е всичко за този епизод, хора, напишете ми как изговаряте пепелник или пепелник. Дали харесвате аж и дали се изкефите на боксингите. Успех на всички, струшете лайк бутона, ще се видим в следващото видео. Чао, чао и до нови срещи!